После трасето. Сега пускам трасето. Ивчо, ти си пред мене да снимам. Данка, ти си първи, чуля. Какво? Първи си ти. Кантар нагоре. Да. Какво викаш? Ти се виждаш отдалече, бе. Ти се виждаш. Какво? Той. Данка, дай ми първо. Те няма се видя, ама ще първо снимам. Виж каква засилка има. Те не са засила, той е на трета или втора скорост. Той не е дигнал. Опа! Добре беше. Телефона не падна някак. Аре, кажи здрасти поне, бе. Хало? Да. Аз вас ще въдрежа, тъй аз. Дай да си ме бака кръка. Как се наеба кръка, бе? Ако... Бе, бъде, виж аз... Държам. Ана, за ко страха ти, бе, батко? Долу, пера. Ама трудното е. Майко, за първи път ще качам джити. Бах, тук ли от 3500. Аз за 3500 каньон не имам петли. Камерата. Какво стана е... Виждате се. Убеден съм. И да стартваме. Ох, таки демонена. Добре колелото, бе, брат. Чакай. Да скоча и той да видя как е. Майко, брате, бамо колелото е. Малко музено, но... Иля байкър. Тръгвай. Аз тръгвам веднага след тебе. Бат, аз съм го завъртил 10 пъти, съм до тебе вече. Ой, сега, чакай, бе, много яко. Малко. Да, не има, засилва се. Хубаво. Ще да се изреза. Благодаря. Ама там.
Ана, скидима на нас, падам надолу, бе. Ай по-бързо, защото аз нямам място. Ако пусна спирачката, там се преобръщам надолу и айде. Ти ще го кача клипа. Давай, то ти се чува. Ивчо, я звъни на Сегуя. Защото ми звъни да не провалям видеото, моля та. Чакай, Преско. Да, пускай. Уипче! Давай, давай, брат. Преско, давай. О, брут! Но я... Давай, пускай направо, там се обръщай. Защо ти не се засилваш? Ти се засилваш вече, като стигнеш първото скокче. Дай засилка. Ма ти ако ще скачаш, трябва да се засилиш повече. Трябва да гледаш нас как се засилваме ние. Ръчичка имам. Ръчичка. 1972 година. Брат, той е много бит коля. Не, хубаво и марката GT, ама... Да. Скачаме tu и... Ай да! Аре бе, брат! Що се издръся назад? Преско, бягай! Не, чакай бе. Аз съм първи. Не аз. Ама снимай ма. О, братари, първите си, айде, махай се бързо, давай! Засилка, давай, дигай предницата, давай! Що? Ти ми кажа една обиколка е така? Значи първото, това кой ми го е върши? Аз? Защо? Бат, той ти стърчи тука. Мори, ай вземай кошчета да карам. Ще се оплетел спиците и после ще се щупи Ще се щупи колелото. задната спирачка. Те е по-добре. Кажи му, че е много... Бара, ма дигни колелото. Де ми Декстъра, бе? Ще бим пред камерата. Слиза от колелото. Аха, ще бия. Искаш ли? Айде на ба. Давай, искам да направиш уип. Уип. Това е уип. Ти снимай го. Като скочиш, те върчиш. Дръг вън. Не знам. Дрифт ли бе? Не, абе. Виж, докато си във въздуха да завъртиш гумата е така и ако можеш да я въртиш. Виж, истинския уип ли? Да. Аз не. Виж, истинския уип се прави. Ох, не го направих. Преско, беге! Скачай да ходим да скачам и горе. Ай! Аре, давай, Преско, давай! Давай нагоре!
Бунтката, бунтакерак. Не ме прави. Ай, гумите да не са меки. Не. Джитето е хубаво, но много трака. Бока. Аз викам, брат, ще е по-хубаво от Декстър, ама не. Дай, ти спори. Чай. Хубаво е както и да е. Добре, че го намерих. Аз скачам. Ако искате, човек. Мерси за това. Мерси. Колко? Добре, скари остани ти, бе. Няма 2 лева. Ти заснемаш ли? Ай, прави. Ще го качваш ли? Да. До вечера. Ара се казва. Ние познаваме от кой град е, ма както и да е. Анина та. А какво си антилопа? Газела? Ще ти пръскам на панела. Сочна, направо да те попита. Няма ли по-бързо всички пред мене, искам мръс така с стълбите. Аре, брат! О, не, аз тебе няма да чакам, няма да снимам даже. Да, бе, тебе чакам. Прочет, али изчезвай тук късно. Мазги... Аз ще снимам, просто ще обърна. Айде нашите! Так, айде и то смухал. И ето, тази антилопа. Чакаме, ево на байка. Ти скочи ли ги, байк? Ай, кай да снимаме, брат? Скочи ли ги? Искам да ми скоча пак, може да съм. Хубаво, давай. Къде? Чакам Ивчо да ги скочи. Дядо, навън съм, не мога да говоря сега. Ивчо, чакай! Илката ще дойде ги скача. Кой иска да го снимам как скача стълбите? Аре, отивайте всички, давай пак всички. Ти се скачаш ли, бе? Кой скача? Ти скачаш ли? Мори, чакай. Те стълби. Не мога да скажа. Коце ти? Не е хубаво, добре. Айде, чай да дойда. Добре, поне ги пусни. Давай. Умирайте, кой умре. Амили. Дай, Калипков! Майко! Юлката. То с преско. Не знам как се казва. Преско. Чупи колето. То не ги пусна. Дай, Макси! Браво, Макси! Ай са всички. Да, всички към... Кико, ако искаш да снимам за лъпи, остани пред мене. Ела тука. И чакай, ти ще си последен. И после аз не знам как го скочих. Давайте всички! Тръгвайте! Дай, Кико, изчакай всички да минат. Давай, минавай, давай! А, така? Стълбите къде са, аз съм. Чакай, бе, малко. Давай!
Давайте, аз съм последен. Както винаги. Ще пускам и те стълби. Кой е първи? Що? Хубаво. Някой липсва. Аз минам. Или кой? Аз после ще снимам. Чакайте малко. О, майко! Бам, лаутина. Чай са. Брат, много черно се вижда, не знам какво виждате. Давайте. Аз май трябва да пусна светкавицата. Пускай я. Чай всички. С спирачка е преско, брат. Ти ще се прибиш. Спирачка задна. Ой, брат, ари, сникай, бе. Що сърдитно се? Начини не дей, ари, кой? Кое не башка? Преско оттам! Вираш ли не башка? Какой ти е? Не знам, бе. Фотка. Някаква фотка там. Писи, мяу! Ари, набърши ми. Аз нямам. Ари. Прям прости малка, ма... Давай. Не съм първи аз. Кой е първи, не знам. Ти трябва да снимаш, бе, брат. Абе, брат, давай още... Брат, то не е... Някой съм родил, бе. Някой друг ще дойде. Не дейте, бе. Ари, Макси, аз си просто тебе. Ако напита, ще кажем, че мама и та... Да проверим дали мама и тача още са тук. Макси, ари, аз дойде, ари, побързо. Аре, бе. Ивчо на едно от видеята вика, ма дали съм идвам, бе? Давай. Ари, давай, аз идвам. Ари, аз дойда. Айде, пускай ти, бе, брат. Давай, Макси. Кажи, Ари, бе, брат. Ари, си ходим. Не. Уйха. Где ма? Какво падна? Както искаш. Ари, забавай, бе. О, трябва обръщаме ли, бе? Не пускайте. На къде, бе, брат? На къде, бе? Брат, не му интерес... Аре, на калната, да. Казвай ти къде... На разкопките, да скачаме нещо. Рампи! Вярно. Не е вярно, текна ти. Тебе ще отрежа. Брат, в гаража ми. Аре, брат, Аре, си го има. в гаража ми. Да, пълес. Чакай, море, че си... Не. Чакай, море. Давай. Море, снимаш ме. Море, снимаш ме. Да. Чай, аз ще мина, чакай. Нищо не виждам. Ебал се му майката. Кой той, бе, брат? Аре, брат. Макси, спри там, трябва да кажем чао. Да. Ама не, чакай малко, имаме важна работа. Чакай! Аре, там горе на стълбите. Всичките. Казваме до утре. Ай, съберете се тук всички. Чакайте.
Айде, какво направих? Да, съм пишал бързо. Майка ти трябва да извъни. Тей, дайте всички лайк. Subscribe. Виж ми кръка. Ай, чао.